Виж, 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 виж. Снажениката съм, с една жената. О, дето е такова много. О, та до мен, ма кефи колата. Това му е там, прошек. Кефи ма. Точно го няма, бе. Да знаеш, кефи ма, екзитнал е. Точно накрая екзитнал. Е, моите няма добър туник, сериозно. Моите от бонусите, човек, там където на самата жена. Виж как завива. Завива си на къде тиска. Маяко бунти, бата. И мишката ми се появи. И на мене. Той е богоглед на направи нещо. Да. Запри малко, човек. Моята е 2,150. Да, ти като ми играеш с... Ми промети, че пробвам. Ама не ти играя с тях, нали? Е, ми си мижа в Бенз. Мерцедес Бенз. Това тази писта макети. Яка магистрала? Това е магистралата, главната на... в началото. Да, да. Само да те настигна... Някакъв мен. 6 км карам час. Пуф, и аз се бутнах. Браво! Седи! Седи! Седи поне, бе, спортсмен! Тя не трябва ли ми ще си камион и гадни, бе? Ау! Видях те за малко! Не, не, не! Не! Стой! Стой, бе! Бутай за още! А, така! Браво, бълго! Как ме бутна напред, ако не беше бутна напред? Ууу, че те затапих един път. Минаваш ли? Ууу, маре! Ай, че ме бутна, мама ти! Сега ще карам като хората, бат. Ти взякат маймун или кара? Ай, човек, това беше не, някакво нереално. Но що бен, щом те настигнах? Бутни са пагла и виж къде си. Това хапката много дълго е. Малко си. А? Не са много. Правда го е този чопик. Ето, това е края. Но. Оу, аз знам каква е тази писта. Седи, бе. Не дей финал. Изчакаме малко и тогава финализира. Смисъл, пак си има биеш, ама изчакай малко. Спри преди финала, много ще е брутално. Че, ще моля да те бутна? А, човек, това беше бах тякото. Не, аз искам да те бутна. Да. Ама аз искам да те бутна, мога да те изпреваря. Видя ли мога да те изпреваря, ама аз искам да видя какво стана като бутна. Ма не, тебе стои ти ще си ме победиш, много ми е бавна колата. Ай, гъга.